Когато разберете, че сте същество с собствена стойност, започвате да се отнасяте към себе си по различен начин. Мисля, че важното за обичта към себе си е да спрете самообичуването, да спрете да грешите, да спрете да говорите колко сте ужасни и да започнете да се отнасяте към себе си с уважение. Разликата е огромна, защото онова, което давате в живота, е това, което ви се връща. Обичам и приемам себе си. Дълбоко в мен тече безкрайен поток на любов. Любовта изпълва цялото ми същество, строи във всички посоки от мен и се връща в мен умножена. Давам и получавам повече любов всеки ден и количеството е безкрайно. Обичам себе си. Затова се грижа с любов за тялото си. Обичам себе си. Затова си осигурявам уютно жилище. Обичам себе си. Затова работя онова, което наистина ми харесва. Обичам себе си. Затова се държа и мисля за всички хора с любов. Обичам себе си. Затова прощавам и се освобождавам от миналото. Обичам себе си. Затова живея сега. Преживявам всеки момент като добър. И знам, че бъдещето ми е светло, радостно и сигурно. Защото съм обично дете на Вселената. И тя с обич се грижи за мен. Сега и завинаги. Обичам те. Наистина те обичам. Вселената обича благодарните хора. Колкото по-благодарни сте, толкова повече неща, за които да благодарите, ще получавате. Толкова е просто. Животът наистина е много прост. Ние го правим неимоверно сложен, а не трябва да е